Добър вечер, вие сте с новините на телевизия Шумен, аз съм Ирина Павлова. В началото нека видим акцентите. Населението в Шуменска област продължава да застарява и да намалява. Само за година жителите са с 100 души по-малко, сочат данните на статистиката. Започна обработката на зелените площи срещу кърлежи. Приоритетно ще се обезпаразитяват дворовете на детски, учебни, социални и здравни заведения. Жители на квартал Боян Българанов са притеснени от близостта на ареста, в който вече са настанени задържаните лица. Международният конкурс за пианисти и цигулари Панчо Владигеров се открива тази вечер в зала професор Венета Вичева. В тържествения концерт участват внуците на именития композитор Александър и Константин. Пианиста Христо Попов, както и перкусиониста Стунджи, също ще свирят в концерта. За публиката в Шумен те са подготвили импровизации върху някои от големите произведения на Панчо Владигеров. В фоето пред залата е подредена изложба «Снимки от кабинета на Владигеров». Входа за всички изяви по време на конкурса е свободен. Над 40 са участниците, които ще се представят на шуменска сцена по време на таз годишното издание на конкурса. Председател на журито за цигуларите е професор Минчо Минчев, а за пианистите Людмил Ангелов. Форума ще продължи до 9 май. Тогава е и заключителният концерт за пианисти, а ден преди това е този за цигуларите. Официални гости на откриването на Международния конкурс за пианисти и цигулари Панчо Владигеров бяха кмета на Шумен Красимир Костов, председателят на Общинския съвет професор Георги Колев, председателят на фондация Панчо Владигеров, професор Минчо Минчев и председателят на фондация Америка за България Юлиана Дечева. Шумен е град, в който са създадени, защитени и продължават да се спазват музикални традиции, каза в словото си при откриването на престижния конкурс кметът на общината Красимир Костов. Изданието и през тази година отново доказва, че Международният конкурс за пианисти и цигулари Панчо Владигеров е авторитетно събитие в календара на Шумен, но и на републиката. С гордост трябва да отбележим, че за пореден път община Шумен насочва сериозни човешки и финансови ресурси, за да съхраним тази традиция и конкурсът да се реализира успешно и на високо ниво. На журитата по пиано и цигулка Красимир Костов пожела успешна работа на участниците, вдъхновение и сили. Поздравителен адрес към гостите и участниците изпрати и областният управител Донка Иванова. Тържественият концерт откриха внуците на знаменития български композитор Александър и Константин Владигерови под акомпанимента на пианиста Христо Попов. Още новини. Продължава тенденцията населението на Шуменска област да намалява и да застарява. Това информират от Териториалното статистическо бюро в града. Само за година жителите на областта са намалели с над 1100 души, а броя на хората над 65 години се увеличил до 34 000. Повишава се и средната възраст на населението, отчитат още от статистиката. С население от близо 177 000 души, Шуменско се нарежда на 15-то място сред областите в страната към края на 2014 година. Спрямо предходната 2013 година, жителите са намалели с над 1100 души, информират от Териториалното статистическо бюро в Шумен. Областта не прави изключение от тенденцията за застаряване на населението в страната. В края на миналата година всеки пети жител на областта е на възраст над 65 години, докато децата до 15 годишна възраст са едва 14%. Остаряването на населението води до повишаване на неговата средна възраст, която в област Шумен от 39,9 години през 2005 година нараства на 42,7 години в края на 2014 година. С близо 2000 души е намаляло и трудоспособното население, което към края на миналата година наброява 108 300 души. Работна среща с представители на неправителствени организации и граждански сдружения се проведе днес по инициатива на областния управител Донка Иванова. Участваха обществения посредник на община Шумен Иван Капралов и близо 30 представители на неправителствени организации, работещи в различни сектори. Решено беше срещите да станат традиционни, като първата тема за дискусия през месец юни ще бъдат свързани с възможностите за организирани безплатни летни занимания за ученици. Ще бъде коментирана тревожната тенденция на непрекъснато увеличаване на броя на учениците в Шуменска област, чието родители живеят в чужбина. Ще бъдат обсъдени мерки за подкрепа на тези деца. Още от репортерите на телевизия Шумен.
Жители на шуменския квартал Боян Българанов са притеснени от съжителството си с лица с наложена мярка за неотклонение и задържане под стража. Арестантите вече са настанени в новата сграда на ареста на улица Дунав 2. Припомням, че проектът е финансиран изцяло от Кралство Норвегия с около 2,5 милиона евро. Началникът на областна служба изпълнение на наказанията не отрече за повдигнати въпроси от наши съграждани дали пребиваването на хора, уличени в различни престъпления от общ характер, не е опасно за сигурността на жителите на квартала. Това ли е подходящото място за тази служба, след като той е в центъра на голям жилищен квартал? Това е много интересен въпрос. Значи, сред нашето население битува една така традиция, която аз лично смятам за неудачна. Когато имаме някакъв проблем, обществен проблем, ние го захвърляме някъде в горите Телилейски и казваме, щом не го виждаме ежедневно, този проблем не съществува. Факт е, примерно вижте старческите домове, къде са социалните домове, къде са, примерно Шуменският старчески дом, доколкото знам, май няма и нормален път до него. Нали? Черен път. Именно. Тези хора, както старческият дом, примерно и са нашите родители, нашите близки, задържаните в следствения арест, отсъдените на пробация, те са наши съседи, наши съученици, наши познати, даже и наши сродници. Ако захвърлим проблема в горите Телилейски, нали, ако мога така да се изразя, той проблема си остава. Той си го има. Защо трябва да ги отритваме тези хора? Ние трябва да се бориме тези хора, да ги спечелиме обратно за обществото. И да бъдат интегрирани. Именно. Захвърляйки ги някъде, ние ги отритваме още в един ран стадий. И реално конфронтацията настъпва. И какво правим за тяхното завръщане към нормалния живот и към обществото. Така че аз не виждам причина, нали, опасност за населението, нали, в този голям квартал няма. Нали. Тъй като тези хора, които са задържани в следствения арест, тези хора, които имат наложено наказание, пробация за извършено престъпление от общ характер, те до вчера са били сред нас. Нали. Утре пак ще бъдат сред нас. Те няма да бъдат вечно тук. От разговора стана ясно, че в Шуменска област осъдените на пробация са над 600. Те ходят на работа, грижат се за децата си, а ако не изпълняват наложената им от съда ограничителна мярка, пробацията се заменя с лишаване от свобода. Останалите теми в емисията. Започна традиционната кампания за пръскане срещу кърлежи. По предварителен график вече се обработват зелените площи в града и по селата от общината. Тази годишните дейности ще струват между 10 и 12 хиляди лева, осигурени от общинското предприятие паркинги, гаражи и благоустройство. Около 1000 декара площи подлежат на окосяване и третиране с препарати срещу кърлежи, информира управителят на паркинги, гаражи и благоустройство Сергей Стойков. Дейностите са започнали след великденските празници и са възложени на фирма Титан БКС, лицензирана за подобен вид услуги. Първо беше третиран студентския парк и след това продължихме по другите части, където е окосена тревата. Заслоните на шуменското плато са обработени вече против кърлежи и продължаваме с детските заведения, детски градини, детски ясли. От селата очакваме информация, когато там си свършат работата, т.е. бъде окосена тревата, да се отзовем. Управителят на общинското предприятие бе категоричен, че там, където е необходимо, зелените площи ще се третират втори или трети път. Приоритетни са местата, където се събират и играят деца. Ако се наложи, ще третираме втори път, ако трябва и трети път, конкретно, примерно, по детски заведения, по детски площадки. Между 10 и 12 хиляди лева ще струва пръскането срещу кърлежи тази година. Парите са осигурени от бюджета на общинско предприятие паркинг, гаражи и благоустройство.
Безплатни изследвания за лаймска болест и хламидия трахомати ще се извършват в регионалната здравна инспекция в Шумен. Това съобщи директорът на инспекцията доктор Пепа Калоянова. Тя уточни, че от Министерството на здравеопазването са получени 300 теста. ЕЛАЙЗА тестовете са доставени в изпълнение на дейности, заложени в националната програма за профилактика и контрол на векторно предаване трансмисивни инфекции при хората и по програмата за превенция и контрол на ХИВ-СПИН. Като основната цел на програмата е намаляване на заболеемостта и смъртността от векторно предаваните инфекции и свеждането им до единични случаи в страната. Като под векторно преносими инфекции се разбират заболяванията, които се пренасят чрез кърлежи и комари. За нашата страна това са марсилска треска, лаймска болест, кутреска, кримска конго-хеморагична треска, туларемия, западно-нилска треска, малария. Тези болести подлежат на задължителна регистрация и съобщение съгласно наредба 21 на Министерството на здравеопазването за реда за регистрация, съобщаване и отчет на острите заразни заболявания. РЗИ разполага и с китове за изследване на хламидия трахоматис. Изследванията ще се извършват само по преценка на лекар. Срещу представяне на така наречения зелен талон, искам да подчертая, не е необходимо направление от здравната каса. Заплаща се единствено манипулацията при нас, която по тарифа на Държавния здравен контрол е 3 лева. Изследванията се правят в серологичната лаборатория, кабинет номер 11 на втория етаж в сградата на инспекцията. Казвате, че до изчерпване на количествата, това означава ли, че по тази национална програма и до година или последващи до края ще бъдат изпращани такива тестове? Предполагам, че вероятно ежегодно ще получаваме такива тестове, тъй като това е първите тестове, които получаваме по изпълнението на програмата. Доктор Калоянова каза още, че в края на месец май ще се проведе и традиционната кампания за безплатни изследвания за ХИВ вирус. По време на тези кампании средно между 50 и 60 души се изследват безплатно за СПИН. Сега към новините от съдебната зала. Предстои произнасяне на присъда по случай с загинал в катастрофа велосипедист. Утре Шуменския окръжен съд решава дали шофьора Селим Халим е виновен за смъртта на Андрей Маринов от Мадара. Припомням, че инцидента стана през 2011 година на пътя Шумен-Разград. 40-годишният велосипедист изскочил внезапно на платното и бил пометен от преминаващия Селя Толедо. Катастрофата стана при вечер на 11 ноември. Селим Халим пътувал с бортовчет си и племенницата си към село Тервел. Мъжът свил след разклона за търговище, когато пред него се мярнала сянка на човек. Последвал удар и Халим набил спирачки. Когато слязал, видял на земята човек, а край него колело. Пред съда днес подсъдимият обясни, че велосипедистът изскочил внезапно, движейки се отляво надясно по платното. Прокурорът по делото поиска 2-годишна условна присъда. Мотивът на обвинителя беше, че Халим се е движил с несъобразена скорост 67 км в час, затова не е успял да избегне колоездача. Според защитника на подсъдимия обаче, само велосипедистът носи вина за катастрофата. Бил е пиян с над 3 промила алкохол в кръвта. Освен това не е носил светоотразителна жилетка. Делото се гледа за втори път след оправдателна присъда. Апелативният съд обаче върна делото за ново разглеждане заради процесуални нарушения. Продължаваме с новините. Пъстър екопразник организира обединеното детско заведение Щурче. Той беше посветен на Международния ден на земята и на присъждането на зелен флаг от Фондация Екоучилища Норвегия. Призът е за приноса на детското заведение за изграждане на отговорно отношение на децата към природата. Песни, танци и весели игри огласиха парк Студентски. Екопразникът на детска градина Щурче беше посветен на Деня на земята и радостта, че детското заведение е част от семейството на международна програма Екоучилища. Децата се насърчават да участват и играят активна роля в практически дейности, водещи до намаляване на вредното въздействие върху околната среда. В детската градина полагаме много усилия в тази насока, защото знаем, че опазването на околната среда е едно от първите неща, които е необходимо не само да се възпитават, а да станат неотменимо правило на поведението на всеки човек и на всяко дете. Поздрав към децата и техните родители поднесе и представителят на българското движение Син флаг Петя Юрданова. Щастлива съм да развеем зеления флаг на надеждата, да протегнем символично ръце на обещание,
А какво ще бъде това обещание? Да пазим земята и природата. Мълчуганите показаха наученото в детското заведение, пяха и играха. April 29 е Международен ден на танца. Танцорите по света отбелязват своя професионален празник. Танца е магия, танца е здраве и носител на положителни емоции, но хората трябва да опитат, за да го разберат. Това каза за телевизия Шумен професионалният хореограф Боряна Колева. Практикувани от векове по целия свят, днес танците са станали хоби и начин на развлечение на много хора. Шумен не прави изключение от това правило, тъй като все повече наши съграждани избират да прекарат свободното си време танцувайки. Желаещите се увеличават със всяка изминала година, каза хореографът на ансамбъл Веселяче при Общински детски комплекс Шумен Боряна Колева. Тя отбеляза, че интерес има както към хората, така и към популярните латино танци. Сега наскоро имаше един фестивал в Търно, 43 колектива. Танцови самодейци, които хората след работа отиват и просто се учат да танцуват. Не само фолклор, говоря, че танца е една магия, наистина. Танците са своеобразна антистрес терапия, с която човек може да се откъсне от напрегнатото си ежедневие, казва още Боряна Колева. Не на последно място те носят здраве и положителни емоции. Там се създават нови приятелства, нови контакти. На една възраст, в една определена възраст човек като мине с деца, с ангажименти, започва да обръща малко внимание на себе си и има нужда от това зареждане. А танците дават и не само връзките и контактите и любовта, ами и здраве. В деня на професионалния си празник Боряна Колева призова всеки, който се двоуми дали да опита от това изкуство, да мине през залата, за да се запали по магията на танца. Сега нека си припомним най-важното от деня. Населението в Шуменска област продължава да застарява и да намалява. Само за година жителите са с 1100 души по-малко, сочат данните на статистиката. Започна обработката на зелените площи срещу кърлежи. Приоритетно се обезпаразитяват дворовете на детски, учебни, социални и здравни заведения. Жители на квартал Боян Българанов са притеснени от близостта на ареста, в който вече са настанени задържаните лица. Предстои ли застудяване, ще разберем от прогнозата за времето, а след това са спортните новини. Останете с телевизия Шумен.